Има места в Родопите, които времето не е променило. Просто ги е скрило. Сгушено между 4 стръмни хълма, село Косово изглежда изсечено от самата скала. Тук уличният прах крие стъпките на древни зидари и керванджии. Днес ви отвеждам по тези сокаци, за да усетим суровия пулс на едно изгубено време. Пътят ще ни отведе нагоре към храма, там, където за тежкия завет на миналото ще надикнем под самия под на малката църква, за да се изправим лице в лице с една смразяваща тайна, платена с кръв. Сърненци. Понякога най-ценните места не са най-известни. Тях няма да ги намерите в туристически класации, нито по билбордовете. Такива места човек ги открива случайно, скътани сред планините, сякаш са забравени от времето. Така открих и Косово. Това е едно място, където камъкът, дървото и времето сякаш са сключили мир помежду си. Най-хубавият начин да опознаеш едно място е просто да тръгнеш без посока. Най-хубавите места се откриват бавно, крачка по крачка. Само да следваш улиците и да видиш къде ще те отведат. Улиците тук не са проектирани за автомобили, те са създадени за хората. За разговори, за срещи, за живот. Тук мирише на борова смола и на история, която отказва да се превърне в прах. В Косово всяка къща изглежда така, сякаш пази своя собствена история. Някои са реставрирани, други чакат своето второ раждане. Всяка врата, всеки прозорец, всеки камък е част от история, която не може да бъде разказана само с дата. Докато всичко около нас се променя, някои неща продължават да текат по същия начин. Това, което мен ме впечатли най-много, обаче не беше архитектурата. Беше тишината. Тишината, която в града почти сме я забравили. Докато вървях по тези улици, имах чувството, че времето тече по различен начин.
Докато се разхождах из Косово, неволно започнах да си задавам един въпрос. Как ли е изглеждал животът зад тези каменни стени? За да си го представим обаче, трябва да прекрачим прага на един възрожденски дом. Днес подобни къщи посещаваме само като музеи. Но преди повече от век това е бил нечий дом. Тук те са посрещали гости, отглеждали са децата си, мечтали са за бъдещето. Как си, кученце? Алтай? Алтро? Много си мокър. Къде си се наврял? Но животът на едно село не се е случвал само зад стените на домовете. Имало едно място, което е събирало хората заедно. Едно място за радост, надежда и за изпитания. Тук хората са кръщавали децата си. Тук те са се венчавали. А също така тук са търсили утеха в трудните времена. Но храмът пази и друга история. Тя е история за хората, които вече ги няма. Под храма се намира костница. Едно тихо място, което напомня, че историята не е само в сградите. Ето тук долу, приятели, са костите на загиналите българи, които не са пожелали да сменят вярата си. Днес ние не знаем имената на повечето от тях. Това са останките от миналото. Нито знаем как са изглеждали. Не знаем и какви мечти са имали. Мисля, че ясно може да видите как са били удряни. Казват, че човек умира два пъти. Веднъж, когато напусне този свят. И втори път, когато бъде забравен. Може би за това места като Косово са толкова ценни. Защото пазят спомена за хора, които иначе отдавна биха били забравени.